За какво ще кажеш? Това не е за ядене писене. Да, не се яде. Не се яде. Да. Алекс, ти какво идеш? Кашу ли? Ку. Кашу. Долу ли искаш? Какво искаш, мама? Това? Каквото? Долу бе. Не казват долу. Да, ще паднеш долу и ще се удариш. Мама не дава, да. Ти какво правиш? Да, мама ще пляска дупето. Това сега мама ще сложи тук да правим закуската. Да папкаме, да. Не, тати сега те снима. Внимателно да не паднеш. Аз ще го държа. Изяж си кашута и след малко ще видиш. Тати ще ти покаже.